Как листните торове могат да помогнат за адаптиране на растенията към засушаване и как по ефективен начин може да бъде редуцирано азотното торене с помощта на микроелементите? Отговорите на тези въпроси бяха коментирани от специалисти на семинар във Велико Търново. Организатор на събитието е фирма Лебозол, а гости – доволни клиенти, дългогодишни партньори на немската компания. Работим с Лебозол доста отдавна и сме доволни от продуктите на Лебозол. Използваме най-вече листни торове, които предлагат за зърнени култури, за зеленчуци, за плодове и производителите са доволни от продуктите. Доста достъпна им цената и ефектът е голям от тяхното приложение. Зърнопроизводители ги търсят най-вече за вкореняване. Total Care, производителите на зеленчуци в нашия район и на овощни дръвчета, на плодове ги търсят за увеличаване добива чрез листно подхранване. Те са доста коректен партньор и работим много добре. Работим с продуктите на Лебозол доста време и сме страшно доволни, а по-конкретно с аминокиселините им. Работим с продуктите, които са не от растителен, а от животински происход. Също така имали сме растения и случаи, в които не даваме шанс на растението, поради някаква грешка от хербицидите да оцелее, но след третирането на аминокиселините на Лебозол, растенията се съживяват и дават добри добиви. За да бъде успешно земеделското производство, то трябва да се адаптира към промените в климатичните условия. Сушата, промяната в сезоните, топлите зими, поройните дъждове са само част от проблемите. Фирма Лебозол може да отговори на предизвикателствата на климата и да помогне на земеделските стопани да получат по-добри добиви от културите, увери продуктовият мениджър Янко Борисов по време на семинар във Велико Търново. Основен акцент в презентацията му бяха климатичните условия, които водят до проблеми в развитието на културите и налагат адекватни решения. Метеорологичните условия рефлектират по различен начин върху усвояването на макроелементите. Тези елементи са изключително затруднени при тези условия. На първо място нека да започнем с поройните валежи. Това означава, че тук са засегнати най-силно елементите, които са силно подвижни в почвата и лесно се измиват. Каквито са азота, калия, сярата и калция. Да погледнем и фосфора. Знаем, че това е много трудно подвижен в почвата, почти не се придвижва по-малко от сантиметър на година слиза надолу, но той пък има проблеми при всички други условия. И при студ, при увлажняване и суша също е блокиран. Знаете, че фосфор е изключително важен за развитието на корена и ако не го достигне растението, корена няма да може да се развие както трябва. Също така виждаме, че калия се измива лесно, но и при суша е недостъпен. Това е нещо изключително важно, защото всъщност калия е елемента, който е най-важен за регулиране водния баланс на растенията. Той отговаря за отварянето и затварянето на остицата и по този начин може да помогне на растението да се справи с сушата. Но точно пък в сушата той е блокиран и растението няма достъп до калий и всъщност това затруднява неговата нормална работа. При студ и при преувлажняване магнезия също не е недостъпен. И при микроелементите ситуацията е подобна. На първо място борът. Борът е изключително сложен за усвояване елемент от почвата, може би е най-трудният за усвояване от почвата елемент, защото както виждате при всички условия той е засегнат от екстремното време. Отбива се лесно от поройните валежи, при студ е неусвоим, при преувлажняване е неусвоим и при суша е неусвоим. Това означава, че вие дори да имате бор във вашите почви, през голяма част от годината той няма да е достъпен за вашите растения. Цинк, мед и манган. Те трудно се отмиват при силни валежи, но всъщност виждаме, че при другите условия, студ, при увлажняване и суша, те са също недостъпни. Другите важни елементи са молибден и желязо, виждаме, че при суша и при увлажняване и те също са блокирани. Когато засеем нашите култури, винаги се надяваме, че условията ще са оптимални и те ще се развиват както трябва. Но всъщност, когато това не се случи и имаме проблеми в почвата, ние трябва да действаме, трябва да се намесим и да снабдим растенията през листата, за да компенсираме това лошо хранене през корен. В този случай на помощ идват листните торове Лебозол. Важна роля в този процес играят аминокиселините, които най-силно са застъпени в продукта аминозол.
Следващото много важно нещо е фосфора. Фосфора е необходим в най-големи количества на корена, за да може да се развива. Както обаче казахме по-рано, той е един от елементите, който изключително трудно се усвоява от почвата заради екстремните климатични условия. В случая е много подходящ да използваме листен торф с високо съдържание на фосфор, за да провокираме, да подпомогнем развитието на този корен, който е провокиран от самото растение. Третия елемент, който е много важен за развитие на корена, може би не е толкова популярен, това е бора. Той е изключително важен за формиране на клетъчната стена и за синтеза на пектин, който пък пектин предава механична здравина на клетките, изключително важно за кореновата система. Важен е за удължаване и разклоняване на корена. Важен е и за усвояване на някои други хранителни вещества от почвата, като калий, калций, манган и други вещества. Бора също участва в регулацията на някои хормони, като оксините. Освен това, бора участва в процеса на поглъщане на вода на растенията от корена, през почвата от корена, както и на процеса на изпаряване на тази вода, на транспирация. Това означава, че бора контролира и входа на водата, и изхода на водата. Той е важен елемент за водния баланс на самото растение. Новото решение от Лебозол е продуктът Аквабор. Нашите колеги в Германия са успели да направят нов тип бор, който е изцяло на водна основа. Имаме доста висока концентрация. Това ще бъде бъдещето за нас. В производството на бора Лебозол Германия е най-големият производител на бор в Европа, на листен бор. Втората важна тема в презентацията на Янко Борисов беше свързана с начините за редуциране на азота с помощта на органични торове със съдържание на аминокиселини. Благодарение на тях се постига с 10% по-добра усвояемост на азота, а при прилагане на Лебозол Сяра 800 ефективността се повишава с 35%.